чувам от различни хора, с които комуникирам, не са в моят бранш, развиват се в различни други сфери, които ми казват, че продажбите отнемат твърде много време и ти създават твърде много нерви. Чувам го от много млади хора, че много време трябва да инвестира в една кариера, свързана с продажбите, че много се напрягал заради постоянната комуникация с хората. Аз не мога да разбера, не е ли по-добре, докато сме млади, докато сме в пика на енергията на живота си, да инвестираме времето си, енергията си, да се научим как да контролираме емоциите си, отколкото да не правим нищо, да си губим времето, срещайки се само с хора, които се харесваме, да не развиеме абсолютно никакви комуникационни умения и след това да съжаляваме и да се чудим защо по дяволите, защо не сме успели да постигнем мечтите си, целите си, защо винаги когато пазаруваме за нас е по-скъпо, защо никога не можем да убедиме никой в някакъв наш проект или наша идея. Мислете за уменията, които трябва да може да комуникирате с хората правилно и да ги убеждавате в вашите идеи.